Здравейте, приятели на Max Out България. Аз съм Жоро AK Пликатор и това ще е едно кратко влогче, понеже в момента съм на море. И както може би виждате, беше така засилена активността. В последните два дни се качиха така доста по-голяма бройка клипове. Макар че в момента с мен е лаптопа тук някъде. Ето отзад е там. Е там се вижда поставката. Това там е кълъфа на телефона, зарядното. А от тази страна някъде ето го и него. Зарежда се в момента, обаче проблема е, че в самата стая епичната е, че по-точно това е апартамент, цял апартамент е нет и няма смисъл такъв, не мога да фана тук точно Wi-Fi, понеже самия разпределител, самия рутер се намира долу и това е проблема в случая. Но вечер или когато и да ми е необходимо, просто слизам додолу, има си маси, сядам си, абсолютно всичко. Има и руснаци, които говорят ми някакви работи, и украинци, и просто нямам си на идея за какво става дума просто. Сега се връщам от плажа, вижда се може би къпсам си червен целия. Да, и съм бърдясал като Робинзон Крузо. Другия въпрос ще трябва да се постригвам. Както идеята, така имаше така и доста големи проблеми, понеже пътя, знаете, от морето не е повече от 2-3 часа максимум. Аз пътувах 8 часа и половина. Значи, минахме през Приморско. Няма свободни стаи. Минахме през Черноморец. Няма свободни стаи. Минахме през... къде беше? Китен. Няма свободни стаи. Между другото видях Виктор, AKTS, който беше от... От Gameplay България. Също така минахме през Поморие. Там мисля, че беше Персиан. Отново нямаше свободни стаи. В Царево няма някакви почивни станции. Абсолютно никъде няма. Та сега тук вече, нали, имахме човек, който е тук и той ни намери апартамент. Между другото, наистина доста хубаво е. Има си две стаи, има си кухня, туалетна, баня, телевизия, кабелна, интернет, който, нали, сега трябва да слезна долу, тераса. Абсолютно всичко си е както трябва. Значи, активността, нали, малко в момента е занулена. Ето обаче тук... Опа, един момент. Ето тук има качени епизоди. И ще бъдат, нали, качени, това няма да ми попречи. То общо взето, какво друго мога да говоря. Снимам с предната камера на телефона ми. Може би после ще го видите разпънато, ето така или някакси. Не знам, може да го кача и в този формат, понеже знаете, че предната камера не снима HD. Естествено, една резолюция под HD-то или нещо такова. Няма значение, трябва да го разпъна или ще го кача, но ще има и черни лентички, за което се извинявам наистина. Но все пак, разбирате ме, в момента клипът е 59 мегабайта. Аз имам 6 гигабайта още. Значи мога ви дрънкам сравнително около 3 часа. да ви омръзни да ме гледате. Смятам, че ще изгоря, което е кофти в случая. Та нямам търпение вече да се връщам в Пловдив, понеже... НЛО идва. Та искам да се пребера в Пловдив, наистина, понеже... Не знам, тук някакси не ми харесва... В смисъл, обстановката е добра, само че... сам съм и някакво такова ми е тъпло. Ако бях останал в Китен, между другото, той Виктор целогодишно един вид може да си стои там, понеже има каравана и така нататък. Ако бях останал там, значи щеше да бъде супер. Но до година пък ще се организираме аз, Николай, този оператор, който е, Борис, евентуално Персиан, един Светлю и още няколко човека ще се организираме и ще отидем на море. И сега в момента тъпото е, и може би се чуете, защо не гледам в камерата, е така, нали, понеже не мога да се гледам мене си. Аз един вид говоря и се гледам, нали, като пълен идиот, какво правя. Но това е друг въпрос. Та, не смятам да ви занимавам вече с други неща. Исках само да кажа защо, нали, така се получават нещата, понеже сигурно се чуете, защо няма през деня сега клипове. Ще се опитам тази вечер да наваксам, понеже, както казах в флашката, имам, ще видя как ще стане, може да кача на телефона, може да кача и на лаптопа, не ми пречи, нали. Кофтото е, че лаптопа трябва да стои на зарядно и няма как, примерно, да го ползвам, да кажем, цял вечер. Нали? Понеже, ако е извън зарядното, знаете, най-много 2-3-4 часа максимум, макар че с нощи ме изкара около 2 часа, но пък беше в режим на готовност. И да, това беше от мен. Да се надявам, че скоро ще се пребера и... Благодаря, че отделихте вашите 5 минути от свободното си време и до следващия път.
Чао!